Казвам се Гергана Тенева и съм селс менеджер на козметичния бранд One-on-One Skin. One-on-One Skin е световно известен козметичен бранд. Създателят на бранда е доктор Янис Александридис, който е пластичен хирург и сблъсквайки се ежедневно с проблемите на своите пациенти, е вдъхновен да направи прецизно всеки един продукт от марката. Всичко стартира от Лондон и първият магазин на марката се намира в Harrods. И като луксозен бранд е позициониран в цял свят в едни от най-луксозните хотели и магазини. Повечето звезди, които виждаме на червения килим, са фенове на марката, като Ирина Шейх, Лейди Гага, Виктория и Дейвид Бекъм, Ким Кардашиан. Здравейте, казвам се Надя Костова и съм Global Aesthetic and Spa Trainer за One-on-One Skin. Нашите продукти са инспирирани, виждайки реален проблем върху кожата на пациентите ни, независимо дали е в клиниката или в някои от нашите спа центрове. По този начин са създадени, т.е. адресират проблема, който се вижда всеки ден. За пример мога да давам пачовете, които са за околоочната зона. Вече всички не доспиваме, всички сме доста изморени, нямаме време за продължителни терапии, така че това е един много бърз фикс на проблема. По същия начин са бустерите, тогава когато човек иска да добави нещо допълнително, нещо по-интензивно към грижата си за лице, просто няколко капки от конкретния бустер могат да обогатят крема или серума на конкретният пациент. Казвам се доктор Самер Шокър, естетичен и клиничен дерматолог, който се занимава предимно с анти-ейдж процедури, свързани с кожата. За мен красотата е всичко. Затова съм си избрал този път и тази професия, тъй като вярвам, че това е едно от много важните неща в съвременния живот и в нашата култура като цяло. Грижата за една кожа идва отвътре навън. Винаги казвам по време на моята консултация, че трябва да се храним добре, трябва да се хидратираме, трябва да спим достатъчно, плюс правилната грижа вкъщи. Продуктите, които избираме, трябва да бъдат подходящи за всяка една кожа. За нас е важно не просто да ви продадем един продукт. За нас е важно да ви направим консултация и да изберем подходящият за вашата кожа. Затова всички обекти, които са част от семейството на One-on-One Skin, когато дойдете, ще ви направят консултация, ще ви питат какво използвате, какъв е вашият проблем и тогава ще препоръчат подходящият продукт за вашата кожа. Създавайки една линия, която е козметична линия, каква е идеята за това? Не просто да бъдат създадени продукти като серуми, кремове. Поради тази причина ние сме доста уникални. Нашият пластичен хирург, доктор Янис Александридис, той е този, който се вдъхновява и много му се иска всъщност след процедурите да намери продукти или съставки, които да помагат на неговите пациенти да има по-малко дискомфорт след операциите. Независимо дали говорим за фейслифт, дали говорим за breast augmentation или какъвто и да била друга намеса, или дори за реконструкция. Историята на доктор Яни започва точно така в Майами, започвайки да практикува в една от най-заетите болници по света. След това се местят с съпругата си в Лондон и там отваря първата си клиника, която се намира на 111 Харли Стрит. Много е важно, хората доста често ми питат откъде идва вашето име One-on-One Skin. Идва точно от нашия адрес, защото всичко за доктор Янис започва точно там. С фотосесията, която ще направим днес съвместно с Health Magazine, искаме да покажем, че козметиката се използва както от жени, така и от мъже. Искаме да покажем как с няколко продукта можем да помогнем на кожата ни да изглежда по-здрава. Искаме да покажем как правилно да се използват продуктите.
консултацията с дерматолог, било то клиничен или естетичен, е изключително важна, защото този разговор, или въпросите, които задава доктора, може да ориентира горе-долу пациента първо какви очаквания има. Аз се занимавам с танци и много често ми се налага да използвам много тежък грим. И бих ви попитала какво е най-доброто нещо, което да използвам, за да го почиствам и да няма проблеми после с кожата ми. Нещо, което винаги казвам на пациентите, които са модели или актриси, актьори, които използват професионален грим, трябва да са много внимателни с него, тъй като той е направен да изглеждаме прекрасно пред камерата, но това е нещо, което може да запуши порите и доведе до съвкупност от дерматологични проблеми. Тъй, че правилната грижа и почистването е изключително важно. Трябва да намериш клензер, почистваш гел или нещо, което се чувстваш добре с него, което усещаш, че кожата ти е добре хидратирана и почистена, и след което тогава да почваш да прилагаш тези други неща, които обсъдихме, като витамин С, хидратираш крем и слънцезащита. За самите пъпки, акнето по лицето, аз мисля, че се появява най-често след тренировки, заради изпотяването, което получавам по време на тренировката. Как мога да го отстраня и как да се справя с това акне? Защото се боря от доста време. Това е много добър въпрос. Продуктите няма да бъдат достатъчно. Също така трябва да стремиш да прилагаш противовъзпалителна диета. Всички искаме да тренираме, всички искаме мускули и това довежда до възпаление. И да може да се борим с него, трябва да се храним правилно. Трябва да се хидратираш достатъчно, да пиеш достатъчно вода, плодове, зеленчуци и всичко, което намаля възпалението в организма, ще намали възпалението и по кожата. Това е на първо място. И разбира се, продуктите, както казах, които трябва да съдържат лека киселина, така че да занижи омазняването и да тушира акнето, което имаш. Хайде да обсъдим с теб първия ни модел. Това е Симеон. След като му погледнах кожата преди да сложим грим, реших, че има малки несъвършенства по горната част на лицето. Дали можеш да препоръчаш нещо подходящо? Чудесно, значи нещо, което да тушираме малко. Производството на себум. Ами в този случай това, което аз бих препоръчала, е антиблемиш бустера, който можеш да нанасиш освен на цялото лице, също можеш да нанасяш и като спот тритмент. Т.е. на всяка една пъпчица за превенцията на появяването на възпалението, разбира се, и туширането тогава, когато вече е презент на лицето ти. С Михаела обсъждахме, че съобщава, че кожата е много суха, има силна дехидратация. Какво бихме препоръчали в този случай от гамата продукти, които имаме? Чудесно. Ами в този случай ще отидем в серията Reparative, която е подходяща за дехидратирана кожа. Освен това, тя е млада, красива, така че бих искала да й дам нещо с много антиоксиданти и витамини. Най-подходяща серия. Ще вкараме при нея серум задължително и много ми се иска една биоцелулозна маска да нанесем, която ще ти помага изключително много в твоята работа, тогава, когато получаваш дехидратация и специално при нанасянето на много грим, както предполагам, при теб се получава доста често. Да. Така, Виктор има прекрасна усмивка, но Здравей, Виктор. Забелязахме, че има малки финни линии бръчки, които почва да образува около очите. И дали ще препоръчаш нещо от гамата и при него? Ами бих казала, че там вече няколко продукта, които са от Black Diamond колекцията, въпреки че е млад, красив, все пак образуването на тези бръчици има няколко продукта, които бихме могли да вкараме в твоята рутина, като ежедневна употреба, няколко дни в седмицата, контур джел. Да. Мисля, че ще бъде много подходящ за него да нанасяме в околоочната зона и разбира се най-новите ни пачове, които са с ретинол и с витамин С. Прекрасна алтернатива също ботокса. Като един мъж страхуващ се, предполагам, от този тип процедури или все още не е готов за такъв тип процедури, имаме вариант, при който можем да заменим с продукт. Ами да, супер план направите, че нека започваме. Чудесно.